А какво би станало, ако вирусът плъзне и в световните филми? Например, в Убий Бил на Куентин Тарантино. Тук вече в главната роля не е Ума Търман, а Цеца. Цеца общинската, която отива при мак Марко, ясновидец, хомеопат и знахар, за да се лекува. Заразена ли си от коронавируса? Пита мак Марко. Да, да, отвръща Цеца всеобщата, след което разговорът им продължава така. Теб защо ти викат Цеца всеобщата? Защото се грижа за всеобщото благо. Била ли си контактна? Да. С колко души? Не съм ги броила. От нашото село бях контактна само с Киро Каптията и останалите. А не знаеш ли какви са разпорежданията на оперативния антивирусен щаб? Знаех. И въпреки това реши да не спазваш карантината. Да. Не те ли е срам? Не. Стани. Какво носиш в раницата? Туалетна хартия. От кога търся туалетна хартия и все няма? За какво я купуват толкова тия хора, не мога да разбера. Какво ме гледаш? Дай насам хартията. Няма да я дам. Ела си я вземи, ако смееш. Горчиво ще съжаляваш. Ще те дам на прокурора Гешев. Ще те направя секретарка на министър Данаил Кирилов. Дай хартията доброволно. Няма да я дам. Дай я. Няма да я дам. Пази се тогава. Купона свърши! Един месец никакво хойкане. Ще си стоиш вкъщи. Ще те науча да спазваш карантината. Е, това не беше честно. Вие гледате Опако, телевизионни отрязъци, които представят нещата наопаки и по този начин доста често ги изправят. Това вече е друго филмче, взето от руската поредица «Шест кадра». Сталин е решил да се заеме с психологическа помощ за съветските граждани по време на изолация и вирусна карантина. Търсят го по телефона. Алло. Алло. Психологическа помощ, оператор номер едно. Слушам ви. Слушай. Здрасти. Чух съседите да си разказват вицове срещу Бойко Борисов. Какво да правим? Нищо не правете. Главното, не се вълнувайте и не изпадайте в паника. Психологическата помощ скоро ще дойде. Кажете адреса. Дондуков 2. В центъра срещу бившия партиен дом. Ало, НКВД, приемете една поръчка. А сега един филм забранен за лица под 16 години. И е добре лицата над 16 години да го гледат с придружител. Или придружителка. Но на 2 метра разстояние най-малко един от друг.
първичен инстинкт Шарон Стоун. Госпожице Стоун, съжалявам, но вашата проба за коронавирус излезе положителна. Тук е събран целият оперативен щаб, начало с генерал Мутавчийски. Ще се наложи да проследим контактите ви. Нямам какво да крия. Седнете, моля. Тук не се пуши, госпожице. И какво ще ми направите? Ще извикате Гешев ли? Какви са отношенията ви с големия бос Бойко Борисов? С него си говорихме за политика. Обичам да си говоря за политика с него. Той не се страхува от опозицията. Харесвам такива мъже. Доставят ми голямо удоволствие. Голямо. Обсъждахте ли извънредното положение? Да, предложи ми да му стана пиарк. Вие приехте ли? Не. Ще видим ние тая работа. Тая работа ли? Ами гледайте. Хареса ли ви? Гледайте ни следващия път, за да видите какви мерки ще се вземат срещу тези, които нарушават карантината. Learning is always a painful process.